Здравейте всички! Аз съм Флекси. Сега ще си променя името. И в този епизод ще експлорираме, защото предишния се провали. Да, това е друг свят. Ето го нашия. И продължаваме. Да, сега ще видите какво съм правил през последното време, което не се видяхме. Нали, тук се закопах. Имаме печки, те са празни, легло, крафтинг тейбъл, това нещо. Тук покопах малко. Малко, колко малко, тук направих малко тунели. Да, може да мукнеш. Братовчет ми е при мен и си говори сам, нали, той играе Майнкрафт. О, трябва да спим. И като станем... Епизодите ще са кратки, защото нямам време. И давам колкото мога. Предложете в коментарите какво да правим. Да, тук гръмна един крипър. Ако ме пречи дупката, ще го пълна. Иначе не. Да. Това е последният епизод, в който стоим тук. Следващия епизод се местим другаде. Ако искате нови поредици на Майнкрафт, просто кажете. Да. Не съм мислил какво да правя в този епизод. Но епизодите вече няма да са толкова чести, защото стават кратки и като са много чести. Просто не е интересно. Всичко става наведнъж, а след това, нали, развивам се много бързо, а нищо не става. Сега ще покопая малко. Не съм намерил неща като айрон, диаманти, не съм копал толкова надълбоко. Но следващия епизод експлорване, копаене, ще го правим. Спокойно всички. Не се притеснявайте. Това беше от мен. Аз бях Флекси. И ще се видим в следващия епизод. Харесайте клипа, коментирайте и кажете какво искате да направя в следващия епизод. Довиждане!